Yervand Zakharyan. Ոսկե դրվում է Երևանի քաղաքապետ Բարոն Yervand Zakharyan. Уважаемый господин Кмет, уважаемые приятели, госпожи и господа, Уважаемый господин Кмет, барон Бойко Борисов, господин Бойко Борисов, аргели нерканер, дигнайхе паронайк. Уважаемые присутствующие госпожи и господа, хай булгарական բարեկամությունը դարերի պատմություն ունի. Армянско-българската дружба има вековна история. Хайере Булгария и Тарацком хастатвелен дерьевес виртваргутян хингерор даро. Арменците са се заселили по българските земи още през 5 век. Айнохет ченшумнери ев пайкарнери арчунком хайастанец базма хазар хайерен тега пофел ев веребнакецвел Булгария и Анрабитучану. По-късно, вследствие на гонения и войни, но хилядни армейски маси са се преместили и заселили в България. Ев иренц маснакцитюне берел Булгария юм катарвох болор хасаракакан ев кавакакан горзан тацнери. Те са участвали в целия политически и обществен процес на развитие на България. Ев хай жоговорта, хайери ми маса тега пофело Булгария юм ханрапедуцюн, ета гайюм Булгариян дарцеле айт хайери еркрот хайреника. Мнозина от тези, които са се преместили в България, страната се е превърнала във втора родина. България има прохайери хамар стехцвеле болур пайманнере, България има хайери горцневуцян, стехца горцман, арарман е в апрелу хамар. И са се създали всички условия за живот, за работа, за развитие, за арменците, които са се заселили в България. България има прохайери масна кцелен, България азда граган пайкарин. Арменците в България са участвали в национално-освободителните борби на българския народ. Дерева с 1877-1878 това ганери Балканян Чагатун, айнухет 1912-1913 това гани България и Хазата Граган Пайкарун, Балканян Патеразмум, базматив хай камавърнерен масна кцелайт Пайкарин. Многобройни арменски доброволци са участвали през 1877-1878 година в национално-освободителната борба, по-късно през 1912 година са взели участие в Балканската война. Маснак целен Андрани Козаняни е в Гарегин Нъждех и Гилхаврюцем. Те са участвали под предводителството на Андрани Козаняни и Гарегин Нъждех. Аржанан Ало Петаган Тарбер Паркевнери. И са заслужили най-високи държавни и военни отличия. Хай Булгаракан Варегамуцюне Норбовандагуцюне Стацел Хайастани Анкахуцюницето. Приятелството между арменци и българи се изпълва с ново съдържание след обявяването на независимостта на Армения. Драхим кере дървелен Хайастани е Булгария и Анрабедичунери на Хаганери Хохадар Цайцелуцян Жамана. Основите бяха положени по време на визитите на президентите на Армения и България. Е в старец стари хорануме хай Булгаракан Жогурти Барегамуцюне е Хохадар Стантесакан Харабедичунери. От година на година приятелството между арменския и българския народ, както и икономическите връзки между двете страни се задълбочават. Ев айсорва мичо царум, айсира дарцуцюне дра варра пацвицнери смекне. И днешното събитие е едно от яките доказателства за всичко това. Ес узумим хори шнорагалцюна айтнел парон кагакапетин Бойко Борисовин тваац нзернац айцанара урюцян хамар. Искам да изразя дълбоката си благодарност към кмета, към господин Бойко Борисов, че ми даде тази възможност. Борис Девецик, Борага Кочвели, Хаястани, Майра Кагак, Ереван Янунов. За това, че този красив парк носи името на столицата на Армения, Ереван. Евгенара Воручуна, Стехцете Адрелю, Мир Барегамучуна, Хуртаншо, Айс Хачкаре. И че ми се даде възможност да поставим тук този Хачкар, който олицетворява нашата дружба. Ес узвеем Шнора Галцуна Хайтнел Булгария ишханутюннерин, Кагакайн ишханутюна,
Boyko Borisovin, այն ընձեռնած հնարավորությունների համար, որը արվում է հայ համայնքի համար իրենց ամբողջությամբ դրսևորելու եւ մասնակցելու քաղաքական եւ տնտեսական գործընթացների Բուլղարիայում. Аз бих искал да благодаря на българските власти, на властите в този град, на кмета на този град, за условията, които се предоставят на арменците да участват пълноценно в живота на тази страна и тази столица. Хаястанум, еректари арач, Ереванум, Булгария и Деспанатана, Харо, Погоца, Анвана, Кочвеле, София и Погоц. При три години улицата, която води към посолството на България в Ереван, бе наречено с името на София. Ев айт норуцюна ереванцинере мет сиробан тунеци. И ереванци приеха с симпатия и обич тази новина. Ев айс тегадерватс хачкара бенут агеруме хай булгаракан барекамуцюннере ев хорор таниш недра ев юраканчур анцнох юраканчур арцо анцор петке хиши хай булгаракан барекамуцюн масин Եվ զգա դրա խորացման արդյունքները եւ հետագա զարգացման ճանապարհները։ Този паметник олицетворява дружбата между нашите народи. Нека всеки, който минава от тук, се сеща за тази дружба, сеща се за миналото и оценява перспективите и условията за развитие на тази дружба. Ես մեկ անգամ եւս շնորհակալություն եմ հայտնում բուլղար ժողովրդին, շնորհավորում եմ բոլորիս, Եվ ցանկանում ձեզ, սիրելի բուլղարացիներ, ամենայն բարի հաջողություն եւ զարգացման բուրըն պրոցեսներ այսօրվա զարգացող երկրների շարքերում։ Искам още веднъж да благодаря на българския народ, искам да се обърна към вас, скъпи българи, и да ви пожелая нови успехи, благоденствие и развитие, за да намерите място сред най-бързо развиващите се народи по света. Шурагалцу и вашето